Дюната зона на там, нали? Дюната зона. Трябва да е кметство. Чули каква ще трябва да им бъде помощта? Да. 350 лева. Да, 300 и колко лева хората. Колко лева? Извинявай, падналата къща на там ля? Тук имаш малко мост. Ще звъни си малко. Били дали 1 милион за някаква система за предупреждение за язовирите? Миналата година точно община Бургас. 1 милион лева. 550 хиляди евро. И на какво? Някой в джоба. Се изправа. Някой се получил пара. Да? Или тук ще? Тук ще.
Не, под новата къща къде е? Чакай, под къщата къща ли? Под новата къща къде е? Стрената. Нали тук търсят една жена? Ами ние сме за сега, чакаме още да дойдат, те ще се обадят, че имам пълна сигурност. Не, може. Да е нашата кулата ми. Вече ли? Да. Но да сложи бутушки, бе. Тези бутуши няма да... Добре, дръж. Толка ще настигнеш, а?
пазим. Приключи. Тръгна по реката. Търсим жената.
защото явно ние вкъщи. Има такова и всичко. Ага. Ну, а вот там до заобиколи.